Представям ви проект за изграждане на писта за мотокрос и ендурокрос, за която писта аз и кмета на общината Галина Стоянова работим почти една година. Доста неща свършиха, имаме още много работа, за да ги довършим. Работя с Тодор Пашов заедно, той може да ви обясни повече за трасетата и за нещата. Аз не мога. Казвам се Тодор Пашов, тия, които не ме познават. Аз съм председател на Ендуро Клуб Софополис и до миналата година бях председател на Ендуро шампионат. Горе-долу преди една година кмета на Чарганово ми се обади с идеята да обсъдим вариант за изграждането на комбинирано мотокрос и ендуро трасе тук на този терен, който е нататък. Терен е 140 декара. Самото му изграждане на това цялото съоръжение включва освен трасета и съпътстваща инфраструктура, като падоци, всякакви там съдийски съоръжения и т.н. Идеята е това трасе, то ще бъде комбинирано, освен за мотокрос, да може да се кара и ендуро, като терена има излъз към гората на две големи места. Извикахме Михаил Михайлов, Мишо от Айтос. Той е направил трасетата на Поморие, Айтос и забравих още къде. Той е реално един от хората, които поддържат тази година почти всички мотокрос трасета. Той видя терена, каза какво е нужно да се направи и оттам нататък вече работата е на... започнахме да работим ние по терена, по сменяне на статута на земите. Надявам се скоро да започнем с почистването, което ще мине за сметка на общината. И горе-долу това сме направили. Да, здравейте от мен, Борис Кърчев се казвам и съм кандидат за общински съветник от политическа партия ГЕРБ. Дошъл съм тук от името на госпожа Галина Стоянова да поема ангажимента за тази писта. Да ви разкажа съвсем накратко, както каза Тошко, преди една година с кмета на Черганово обсъждахме това място и какво може да се направи тук. Идеята неговата е, че още преди е имало традиционни кросове в Черганово, така или иначе с течение на годините и по различни причини са престанали да се организират. Идеята му е да възобновим тази традиция и същевременно да дадем възможност повече млади хора, които са запалени по този спорт, да има къде да тренират, да спортуват, да се развиват. Тук е прекрасно място, защото е първо центъра на България, после е до главен път Стара Загора – Казанлък. Мястото е 140 декара и наистина има възможност да се развият всякакви съоръжения, които са необходими не само за мотопистата, но и съпътстващи съоръжения, за да може да приемаме и кръгове от републиканския шампионат, защо не и международни такива. Идеята на кмета срещна изключителна подкрепа от госпожа Галина Стоянова. В момента има идеен проект на база на скиците, които видяхте тук, но реалният проект трябва да се направи, за да се съобразят с специфичния релеф на трасето и да се направят вече съответните скоци, подходи и всичко, което е необходимо, така че да може да се използват естествения релеф на трасето. Това е съвсем накратко. Поели сме ангажимент в следващия мандат да отделим достатъчно средства и за реализиране на самият проект като архитектурен проект, т.е. финансирането на проекта. Много хора не виждат тази част от финансирането, но самото финансиране за реализирането на проекта също струва немалко средства, защото той има архитектурна част и всички съпътстващи други части, които е необходимо да се изградят от съответните специалисти.
Това е съвсем накратко, с което искахме да ви запознаем. Надяваме се на вашата подкрепа. Благодаря и на клуб Севтополис, който нося в сърцето си и съм бил част от него, че също подкрепя идеята. Наистина се надявам тук да стане едно прекрасно трасе, с което можем да се гордеем и да привличаме хора, освен с прекрасните си туристически забележителности, с празника на розата и с организирането на, пак казвам, национални, защо не и международни състезания по мотокрос, а и за да може ежедневно тази писта да се ползва от подрастващите за развиване на техните умения. Естествено, че това трябва да се случи, минавайки през избори, за това малко политически ще ви говоря. Ако смятате, че не само това, но цялата политика през последните 12 години е била полезна за общината и че сме направили достатъчно за общината, гласувайте за нас с бюлетина номер 7 на предстоящия избори следващата седмица, за да можем, освен този проект, който поемаме ангажимент да изпълним, да направим и всички други проекти, които сме заложили в програмата на госпожа Стоянова за следващите 4 години. Тази програма има при нас. Имаме шатра на центъра, в която раздаваме програмата за следващите 4 години. Всеки може да се запознае с нея, като я получи там. За съжаление не нося тук, но ако имате въпроси, съм готов да отговоря. Ами това е, освен аз, Кремена, заповядай. И колежката Кремена Кородиева също е кандидат за общински съветник. Искам да ви кажа, избирайте хората, които познавате, които може да срещнете, да ви зададете конкретните въпроси, да ги напсувате за това, че не са свършили работа както трябва или да си кажете проблемите. Така че избирайте със съзнание, че трябва в общинския съвет да влязат хора, които са и познати. Нея, мен, всички кандидати са тук на листата. Изберете си подходящия човек и гласувайте и преференциално за него. Благодаря, няма да ви задържам повече. Готови сме да отговорим на всякакви въпроси и надявам се наистина на подкрепа и за този проект. Благодаря. Благодаря. Въпроси конкретни или по принцип? Ами благодаря още веднъж, наистина, че се събрахте, отделихте от времето си. Има доста събори днес, в Розово има събор, Голямо Дряново има събор, Средногоро има празник, така че намерете си празника и се забавлявайте. Слънчев ден на всички, благодаря още веднъж.